всъщи. Select и вече import local или download from internet. Ако го изтеглям от интернет, трябва да дадем 40 метра. Демек, ако искаш да летиш на 70, трябва да летиш на 120. Да, а това да. Е на всяка точка в България. Летеш. Това трябва за това да вземем време. Те няма ли да стане начин? Вие ползвате ли? Да. Аз не го гледам изобщо. Аз така. Така, значи... Първо краката, не има значение, няма ляв, няма десен. Ето тук вътре има едни триъгълничета. Mm-hmm. Така, просто трябва да се види ориентацията как е. Гарва се хубаво и се бута. И с това се застопорява. Да. Като сега, то с времето ще почне да... С времето ще почне малко да... Да се пренатяга, нали, по-да е свободно, не е толкова драма. Натягайте го на усет по-скоро. Не гледайте да е точно на резбичката, да. Просто това като се ползва много и се амортизира. А той дига ли си само като е лепен? А, не. Той е за да пази гимбала с това. Аха, така. И сега тънкият момент. Тука аз така го правя. Държи ги двете. Виждате като го отворя. И тук е с такова движение. Това е лек между другото без батериите. И сега си ползвам даже кутията. Това си е направено, да си е точно за нея. Малко да закръсва. А и тук започва с отварянето. Долната. Буташ. Горната. Само така излиза. На 300-те не бяха ли и тест навиване? Същите са, да. Така, после тук имаш, заключваш механизъм пак. Mm-hmm. Като ако не сте го заключили е опасно, първо. Второ, на дистанционното ще ви подсеща постоянно това да го гледат. Наскоро един колега щупи един дрон. Така, от недоглеждане. Като не ги е затегнал? Не ги е затегнал, да. Няма друга причина, просто да му се откърши едно рамо. Тук, нали, също е това. Това са му най-големите вибрации, вие ще видите при стартиране. То от време на време, нали, огледаш тук, ако има нещо, може да се принатегне и така нататък. Тук само ако има нещо, нали, ще го виждаме. Така. Тук май за втория полег ще ти звъним. Винаги си ги проверявам, когато са чисто нови. Ако има някакви микропухнатини. А ние реално трябва ли да се въвеждаме сега пилотките и на оператора? Да, като ли сме. Винаги е хубаво да се прави, да. То вие личните ли си въвеждате или на оператор? Личните на... Имаме и на оператор на ЕСО. Въвеждам на оператор, а вече зад оператора съм аз. Че пък ние летим, нали, някои души с един дрон и да не летят с моята търпия. Да. Така, добре. Изгледа всичко да е окей. Той даже в момента си е вече сертифициран. Mm-hmm. Преминал е C3. Ние нашия трябва да бухваме. Аз ви нося просто. Супер. Батериите и двата модела. Като и двата модела имат закликане за проверяване на заряда. Да може да ги дозарежда? Да. Не. Тя е само charging station. Ако искате да имате високо полетно време, бензинарването на мен ми е много лесно да си държа с едната ръка другата батерия. Е, тук ми е ръката оттегната. И е потом. В същия начин за вкарването, тук се хващам за опора и бутам, така. Дале. Да. Хубавото е, че този дрон може да прави ход слаб. Да, едната да стои, да работи. Да. Така, заключвам. За да държи батериите.
нещото, дето винаги остава под джобовете, затова директно сега ще го дам на вас. Това не правиш ли това? Това е джоб да остане. Да. Е, това не стига толкова, да. Така. Ей тука. Това е скайпорта. В момента виждате как има две като шпилки. Да, да. Така, понякога ако не става, просто хванете и е така, нека да си ги... Вижте, то ще клипне. Ага. Да, защото това беше проблем, тръгваш да навиваш, той е влезнал в отворите и ти го натягаш, обаче той не е влезнал пък в за навиването. Да, и ти го навиеш малко насам. Та, това е често срещан проблем, много хора си изпатиха. То няма да, няма да падне сензор, защото не можеш да го навиеш. Да. Да, то това е проблема. Така, тук в него имаме за почистване и една книжка, сертификат и лицензионна карта за DJI Terra, която вече трябва да е, да е активна. Активен ли сме? Мисля, че не е сложен, защото той е активен в субот. Ние го инсталирахме на компютъра, трябва да го оправим лицензия. Аз първо така правя. Още не си свалям протектора, да, защото сега ще го пипа, мога да пипна с пръст, нали, кофти. Протекторната капачка, тая вече я държа тук. Или фърляш и другата тук. Идваш и бялото. Има бяло и червено. Бялото трябва да се монтира първо срещу червеното. Така, и ето сега влиза. И да го заключа напълно. Така. Проверявам. Когато се отключва, после и тук има един бутон. Uh-huh. Е, тук. Аз е така работя. От тук много лесно ми влиза. От така не ми е удобно, защото видиш как притиска. Докато така, хоп. И той по същия начин кликаш. И можеш да отвъртиш. Така. След като заключа, вече мога да махна протектора. И го слагаме до. Винаги малко по-близо, като се носи до, до самите рамена, защото така не е окей, нали? Въпреки че той това го носи, но... Ай, така на мати аз. Да, 4. Това е опасен вече за в населени места. Това по категории. Така. Сега ще го ориентираме. Да, но това да се лъка. Сега ще видиш какво ставаш да слага багажа. Пусвал си в момента сеанс с статика. Добре. Както и при другия дрон. Този обаче не се пуска от батерията, а отгоре има физически. Едно кликане, това кликане се задържа. Ами ние в дневника нямаме графа матриса. Трябва да правим на дневници. Здрасти. Home point updated. Check map to confirm. Добре. Добре. Дигам го.